Жегите не ви плашат? Не. Как се справяте с тях? Еми, добре, хубаво. Издържам на слънце аз. Издържам? Да. Има такива предупреждения, но всеки зависи и как го чувства. Един не мога да понася, аз слънцето го обичам. Аз съм в добро здравословно състояние. Така за моята възраст, разбира се. И умерени разходки, търсене на сянка, консумация на малко течности.